Добър ден! Здравейте! Сега ще ви покажа една демонстрация малка, как бихте могли да си поставите тик-так копче сами. Машинката, представям ви машинката, частите на тик-так копчето, матрицата. Ето примерно плъта, който ще пробиеме с замбата, да направим малък отвор. За да пробиеме, използваме артикул на Прим, номер 390-905, много удобна, с 6 вида замбички за различни диаметър на отворите. След като сме подбрали тик-так копчето, поставяме първата стъпка, първата част на матрицата. Поставяме горната част на тик-так копчето с лицевата му част надолу. Втората част на матрицата, комбинирана, поставяме в гнездото и другата част на тик-так копчето. Прикрепяме, завиваме внимателно. След това на мястото на пробития вече отвор поставяме плъта и с движение ето вижте как копчето, първите му две части са затворени. Отново с замбата пробиваме още един отвор. Сменяме частите на матриците. Поставяме новите две части за другите две части на тик-так копчето. С лицето надолу прикрепяме внимателно, плътно. Отново я завиваме в горната част на машинката. На пробития отвор поставяме другата част и отново с натиск. Хубаво е машинката да бъде закрепена преди това, за да не се получава това приплъзване. Е готова и другата част на копчето. Ето демонстрирам ви как то е затворено.